правим едно бързо изявление по случая с 13-годишното момче, което удари неприятно свой 12-годишен съгражданин. И видяхме, сцената беше жестока. Това обаче, което видях по социалните мрежи, ме попритесни, защото отново виждам, че успяват властимащите да направят така, че да се насочи енергията в неправилната посока. Това преди много години го правиха Атака, Възраждане или някои други организации, които стремят да насвоят етническо напрежение. В случая няма значение от кой етнос е момчето, ще го обясня защо. Първото нещо, може би една седмица по-рано ми показаха в Плевен как прибиват пък момчета от български происход, човек от ромски происход, и то с линейка го взеха, не беше добре ситуация. Но никой не се възмути. Нали, това е нещо нормално. Той се заслужава. Също това, което мога да кажа, в Белослав фирмите за бързи кредити влизат в махалата и прибиват здраво хората, за да вземат пари. Такъв побой, какъвто се осъществява върху хората от ромски етнос, никъде другаде е няма. Така че някой да каже, че роми пребиват българи, не е правилно. Ще ви кажа каква е цялата ситуация. Цялата ситуация е, че от годините, в които ни управлява мафия, мафията стана емблема в обществото. Да си мафия, да си бияч, да си голяма работа, означава, че си силния. Ти си можещия, ти си човека, който заслужава да има всичко. Това демонстрират Бойко Борисов и Делян Пеевски с наглото си поведение. Няма значение какви компромати ще се изкарат, няма значение как ще кажеш, че тези хора лъжат и правят престъпления, някои от които са за доживотен затвор. Въпреки всичко, някои са за смъртна присъда, ако имаш такава. Въпреки всичко, тези хора излезе Делян Пеевски и казва: прокурора е мой, съдиите са мои, главният прокурор е мой, съдиите са мои, прокуратурата е моя, службите са мои. Нищо не може да направите. И по същия начин децата почват да подразяват. Няма значение от какъв етнос. Това нещо прави така, че в България има 3 групи младежи. Едните, нормалните, избягват чужбина. Вторите, които не издържат, защото са нормални, не могат да живеят в тази среда, стават наркомани. И третите стават бандити. Това нещо, което ще се случи с България, е наистина едно отвратително бъдеще. И това нещо, което искам да кажа е, че проблема е в Борисов и в Пеевски и те да не се стремят Калин Стоянов или някой друг да каже съда, прокуратурата, те ги задържали, пък ги пуснали. Не е вярно. Това нещо, което правят тези хора, е само единствено да отиват да се възползват от грешките на другите и да ги правят свои сътрудници. Системата в България работи така. Трябва да имаш компромат срещу някой и този човек ти става подвластен. МВР подтиква хората към компромати, към компромати ги подтикват службите, към компромати ги подтикват и партийните организации, защото хората с компромати са лесно управляеми. И това още от най-малка възраст се подтикват и младите хора да ходят да правят компромати, за да може после те да бъдат лесно управлявани. Няма ценности, няма етика, няма морал. Така че в този случай единствените виновни са Борисов и Пеевски и модела, който те са наложили. Това нещо очаква всеки един, не само младите хора, очаква и възрастните. Ако по някакъв начин не се справим с тези и не сменим ценностната система. По-нататък обещавам, ще ви покажа как тези хора разсъждават за вас. Имам конкретни данни с доказателства на 100%, как смятат, че вие сте нищо, че нищо не става от вас. И по този начин, това, което се случва, е те да моделират едно такова поведение в обществото. И тук отново казвам, няма значение етноса. Ако някой иска да прибие виновните за случая, Борисов и Пеевски са винаги готови, когато да ги ошамари някой, ще им е малко и ще е късно. Така че не се правете на силни, на слабите.
а някой път скочете върху силните. Тогава ще повярвам, че наистина има мъжко в някой човек и отишъл да защити народа. Скочете на Пеевски и Борисов. Това е. Чао на всички и хубава вечер.